Лошо качество е мързела, но още по-лошо е да си глупа. Убедете се сами. Живяла някога една много бедна и глупава жена. Веднъж тя решила да си насади картофи. Почнала да копае и изробила едно гърне пълно с злато. Жената не виждала злато и не знала какво е. Затова го оставила да плета и си продължила работата. След няколко дни в селото дошъл грънчар и започнал да вика: Грънце продавам, грънце продавам, ефтино го давам. Как ги даваш? Пълно за празно. Жената нали била глупава и нищо не разбрала. Взела гърнето с злато, дала го на грънчаря и си избрала едно правилно каруца. Грънчарят като видял златото се разтреперал и хукнал да бяга. Бре, какъв глупав грънчар! Остави ми каруцата, тя е пълна с грънци. Жената взела грънците и започнала да ги нарежда на плета. За всички имало, само за едно пропукано гърне нямало. Сместете ми място! Извикала жената, но грънците не му разнали. Сместете ми място, иначе ще ви изпочупя всичките. Но тъй като грънците отново не мърдали, тя взела една тояга и ги изпочупила всичките. Изпочупила всичките грънци. Тогава забучила пропуканото гърне и си продължила работа.